подарък от Здравей България. Сега отиваме към една, останете и вие да видите, зрелищна покана за бала. Ученици от Пловдив изненадаха своята класна ръководителка, като я поканиха на бала след разходка с балон във въздуха. И да видим повече. Благо. Добро утро от Пловдив. Намирам се пред професионалната гимназия по туризъм. А до мен са учениците от 12-ти А клас, които са и автори на впечатляващата и невероятната идея. Добро утро, казвам на Пламена. Как ви хрумна? Ами всъщност тази идея се породи от една наша съученичка, която живее до Белзем. И тя беше спонтанна. Всички много се зарадвахме на нея и започнахме лека по лека да започваме да се организираме, да направим нашата изненада. Всъщност изненадата е била за 8 март, нали така? Да, ние я подарихме на нашата класна за 8 март, за да може тя да не се усети, че ние ще й правим покана да ни придружи на бала. И всички участваха в подготовката за поканата, всеки имаше задача и беше много вълнение, имаше адски много вълнение, радости и когато видяхме реакцията на нашия класен ръководител, всички плакахме от радост и щастие и сме много щастливи, че точно тя е наш класен ръководител и прие да дойде с нас на бала. Всъщност това вчерата е разходка с балон по въздух. Да, тя беше 30 минути. Ние се бяхме скрили половината клас на бензиностанцията. Чакаха знак от нас, за да могат да тръгнат с колите. Следвахме балона с 6 коли. И накрая бяхме под балона и очаквахме с димки, с един постер, на който беше всъщност самата покана. И когато класната се развълнува, покрай нея всички се развълнувахме, имаше много сълзи, но те бяха от щастие. Защо разходка с балон? Тя всъщност ви преподава история и география, за да опознае географския район на Пловдивска област ли? Ами да, и всъщност ние искахме да е нещо, което да е свързано с преживяване, да е уникално и неповторимо и да се помни за цял живот. Това беше нашата нагласа с разходката с балона. Не, нашата преподавателка изобщо не се усети. Ние много бипкахме и тя след това се усети, че е нашия клас. А тя си мисля, че някаква сватба ще има там. До нас е и самия преподавател. Добро утро, казвам на Димитрийка Жекова. Изненада ли ви това, което направиха учениците? Начина по който ви поканиха на бала си? Добро утро на вас и на вашите зрители на Нова телевизия. Искам да благодаря на целия 12-ти клас на професионалната гимназия по туризъм град Пловдив за любовта, за старанието, което са вложили в тази изненада, защото това е едно преживяване, което ще остане в мен цял живот. И сълзите, които така и в момента вълнението, което проявяваме, е вълнение от радост, от трепет и от така до някъде болка и разочарование, че ще се разделя с този 12-ти клас, защото те са един невероятен клас. Когато се качихте на балона, подозирахте ли какво ви готвят вашите ученици? По никакъв начин те не показаха каква ще бъде изненадата. С онзи огромен постър, на който бяха изписали госпожо Жекова, ще дойдете ли с нас, випус 21, с огромния букет цветя, с който те ме очакваха под балона, сълзите ми бяха от радост, краката ми бяха разтреперени и да ви кажа, цяла вечер не успях да заспа от вълнението, което го изживях. Ясно ли кога ще бъде бала в ситуацията, в която се намираме? Ами в момента датата е 24 май, но ние мислим, че вероятно ще ги променят за по-късно, както миналата година, но ще видим. Хубавите преживяванията първа предстоят за тези деца. 12-я клас по невероятен начин показаха своята любов към своята преподавателка, към своя класен ръководител и по уникален начин не поканиха на бала си. А така, Благой Бекриев включихме на живо, продължаваме след малко.